Уволнение в Каварна газ ООД. Днес изпълняващият досега длъжността управител строителство е получил заповедта за прекратяване на трудовия си договор. До 2 май фирмите подават информация за изплатени доходи. Читалище Съгласие Каварна с конкурс за пролетта. Не се очакват спирания на тока през почивните дни. От ЕОН информират за такива в понеделник. Вижте подробностите. Днес изпълняващия досега длъжността управител строителство в Каварна газ ООД инженер Иван Кьосев е получил заповед за прекратяване на трудовия си договор. За отстраняването му от длъжност оповести кметът Цонко Цонев. Цонев предостави заповед от 16 март 2012 година, според която след извършена промяна в щатното разписание на длъжностите в дружеството, длъжността управител строителство е закрита. Кметът заяви, че днес лично е получил заповедта от управителя на Каварна газ Павел Германов. Този човек е съкратен от Каварна газ. Длъжността му по член 328, алинея 1, точка 2, така че вече приключихме с неговата особа в гъста. Другото, което се натъкнахме вчера, след справка в агенцията по вписванията на фирмите, се оказа, че фирмата, която е извършвала строителния надзор Стандарт ООД и по чието доклади абонатите се включват към Каварна газ, 50% в нея е собственост на една много добра учителка по специалността е предучилищна и училищна педагогика Стойка Йорданова Кьосева. Сега съвсем накратко за 30 секунди ще обясня на хората за какво става въпрос. Когато си прокарвате газ, се взимате фирма, която да ви прокара. Когато тя ви прокара, се наема естествено и фирма за строителен надзор, който да каже законно по всички стандарти ли е свършено това нещо. И въз основа на този доклад управителя строителство, който се казва Иван Кьосев, решава дали да се присъедини абоната или не. Оказва се, че надзора, 50% от фирмата е на жена му, т.е. по доклад на жена си, той трябва да решава фирмите законно или незаконно са включени и съответно се включват в мрежата на Каварна газ. Днеска поисках справка колко абоната за последните 5 години са обслужвани от тази фирма Стандарт с фирмата, с където 50% държи жена му, и когато получа отговора, ще реша какво ще прави вече по-нататък и какви стъпки ще предприемем с компетентните органи, за да видим какво се е случило, как се е случило, но искам да кажа, че това са ненормални неща. Не може едно семейство, единия да прави техническия надзор, а другия да го приема от името на Каварна газ и да казва дали е законно или не. Това е все едно аз да вземам своята съпруга, Ани, и тя да ми е главен аудитор в общината, да ме проверява. Абсурд, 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 нагло, дебелокожо, нямам думи просто. Виждате, че колкото повече се разровихме в гъста, толкова повече неща изпочнаха да изкачат и аз се радвам, че вятъра на промяната дойде в газовото дружество и се надявам, че от тук нататък ще заработим много по-добре с него. Имате ли информация или пък в личен разговор с управителя Павел Германов? Той казва ли защо, да речем, какви са причините за това освобождаване? Значи, това си е решение на дружеството. Ние също имаме 35% в това дружество, така че слушай и мнението и на общината. След доста сигнали, господин Германов също видя. Той всъщност, между другото, знаеше, че съпругата на Милия, господин Кьосев, държи процент в строителния надзор. И още повече в един разговор с господин Кьосев в декември, когато бяхме с господин Германов, той каза, че се занимава или с бизнес, или с политика. Явно е решил да се занимава с политика и затова е решил да приеме да бъде съкратен. И сега ще му видим политическата дейност, като я гледам, не е много удачна, но отървахме се в гъста от него. Дай Боже и вятъра на промяната да дойде на други места. След връчването на заповедта за прекратяване на трудовите му правоотношения, потърсихме инженер Кьосев за коментар на случилото се. Нямам намерение да коментирам създалата се ситуация. Мога само да изразя благодарност към хората, които сториха това, бяха думите на председателя на Общински съвет Каварна. До 2 май 2012 година предприятията и самоосигуряващите се лица, които са изплатили доход през 2011 година на физически лица, различни от тези по трудов договор, са длъжни да представят в Национална агенция по приходите справка за изплатените суми, съобщават от агенцията.
НАП сравнява информацията с доходите, описани от физическите лица в техните годишни декларации. Така, ако някой е получил пари по граждански договор, но не ги е декларирал пред данъчните, рискува да му бъде назначена проверка или данъчна ревизия. В справката за изплатени доходи се обявяват лицата, на които са изплатени суми по граждански договори, суми за наеми, суми за рента и аренда за ползване на земеделска земя, суми от доброволно пенсионно и здравно осигуряване и други. В справката не се включват само изплатените доходи от трудови правоотношения, доходите от задължителното социално осигуряване, както и доходите изплатени на чуждестранни физически лица, които се облагат с окончателен данък и подлежат на деклариране от платеца на дохода. Санкциите за непредставяне на данни за изплатени суми на физически лица, както и за посочване на неверни или непълни данни в справката, са в размер до 250 лева. Глобата се налага за всяко недекларирано физическо лице, на което са изплатени доходи, различни от изброените по-горе. Повече информация за сроковете за подаване, както и помощ при попълване на данъчни и осигурителни декларации може да получите на информационния телефон на НАП 0700 18 700. Според метеорологичните прогнози само до дни ще се радваме на пролетни температури и хубаво време.